Не винаги съм била силна. Имаше дни, в които мислех, че ще се предам, но Бог не ме остави. В тишината на манастира, докато криех сълзите си, чуй шепот в сърцето си. Аз съм с теб. Просто продължавай. И продължих. През безсънните нощи, през страховете, през самотата. И после той се появи. С тези спокойни очи, с усмивката, която лекува. Днес го държа в ръцете си пред храма, в който се молех за него. Той пие мляко, а аз мир. Мир, който идва само отгоре. Защото знам, моите молитви бяха чути. Ако и ти си майка, която се моли, или жена, която чака чудо, напиши Амин. Ще се молим заедно.